Това е нашата страна. Малка е, но не винаги е било така. Бедна е, но е красива. Забързани в ежедневието и всекидневните си грижи, обаче, повечето от нас не виждат нищо друго, освен мизерията и тежкият живот, които ги заобикалят. Започнах да се питам, наистина ли положението е безнадежно? Има ли шанс за нас или сме стигнали прекалено далеч по наклонената плоскост? Не можах да открия отговора тук и докато го търсех, аз неусетно достигнах до едни други места. Места, където времето е спряло. Където дивата красота и миналото величие се сблъскват с бедността и погазването на човешките права. Разбрах, че има места като в сърцето на Индокитай, между Южно-Китайско море и древната река Меконг, се намира кралство Камбоджа. Културното влияние от Китай и Индия са оформили през вековете този народ и държава, наследник на най-голямата империя в Югоизточна Азия – Кхмерската. Очудването на пътешественика по тези земи започва още с влизането. Местната валута, риел, се разменя за един щатски долар в съотношение 1 към 4000. Банковата система тук се намира в зародиш и парите се сменят навсякъде, а на пазара в Сием Реап се научаваш да смяташ със скоростта на калкулатор. Както се казва, тук можем да намерим и отопиле мляко, всичко на изключително достъпни цени за нашите стандарти. През кралството минава и жълтия величествен Меконг. С дължината си от 4500 км по протежението на 6 държави, реката е нишката, която свързва различните култури на Индокитай. Има само едно място с по-голямо биоразнообразие на света и това е поречието на Амазонка. Реката е кошмар за навигаторите, но за щастие тук с това се занимават хора, за които тя е роден дом. Ако се загледаме в детайлите наоколо, можем да си представим стотици поколения от селяни, рибари и лодкари, които са вършили и ще вършат с векове същата тази обикновена, но къртовска работа, превръщаща водата от неприятел в помощник. За тях и децата им ежедневието не се е променило много за последните 3000 години, откакто по поречието на Меконг се е родил великия народ, населяващ днес цялата страна и различни части от Индокитай. Единствената разлика е, че тогава земите тук са били част от империя. Най-великата империя на Югоизточна Азия, чийто наследник е кралство Камбоджа. Кхмерската империя. След обединението на древните кхмерски кралства Ченла и Фунан, през 9 век на сцената се появява владетелят Джеяварман II, който се провъзгласява за крал на кралете и дава началото на най-голямата и най-дълго съществувалата държава в Югоизточна Азия. Той полага и основите на столицата на своята нова империя – Анкор, свещеният град. През следващите 300 години в столицата са построени едни от най-впечатляващите архитектурни достижения на човечеството. Поради растителността не може да бъде определена точна граница на комплекса Анкор, но се приема, че в определена територия от поне 1000 квадратни километра от централните храмове има изградена инфраструктура, която включва пътища, канали и други, а това говори за много добра връзка с централната част. Град с размерите на съвременен Лос-Анджелес. Във времена, когато холандските племена са живеели в мочулища, а 50-хилядното население на Лондон се е борило предимно с плъхове, населението на Анкор е било 1 милион души. Най-голямата религиозна постройка в света не е в Рим или Иерусалим, а тук, в сърцето на Камбоджа. Това е завършеният през 1150 година Анкор Ват. Пирамидалният силует на храма, разнообразен с възвишенията на страничните кули, трябвало да наподобява митичната планина Меру, считана за център на света. Височината на храма е 2 пъти кулата в Лондон, а е изграден единствено от камъни, поставени един върху друг. Историята ни е показала как големите империи идват и си отиват и Камбоджа е пример за това какво може да се случи с един велик народ след падението му. Величественият град е изоставен. В продължение на десетилетия джунглата бавно завзема териториите, заграбени от хората. Няколко европейски пътешественици са чували за мистериозния град, изгубен в джунглата. Повечето от хората обаче смятали тези истории за митове, докато през 1860 година френският изследовател Анри Молне се натъква на останките и показва на целия свят едно от най-великите творения на човечеството.
Това не е последният път в историята на тази страна, когато хората изоставят столицата. За нещастие обаче, причините за изселването на Пном Пен, новата столица на Камбоджа, са ни печално известни. Днес Камбоджа е страна потънала в бедност, място където всичко е евтино, включително и човешкият живот. Но как се е случило всичко това? Ужасът на страната започва с идването на един човек – Пол Пот. През 1925 година в обикновено селско семейство се ражда Салот Сар, момчето, което по-късно променя името си на Пол Пот по пример на други комунистически лидери, като Йосиф Джугашвили, Владимир Улянов и по-малко известният Нгуен Син Кун. Детето става будистки монах и тогава никой не подозира, че милото момче ще се превърне в един от най-големите масови убийци в историята на човечеството. По това време целият полуостров носи името Френски Индокитай и младият Салот е пратен да учи в Париж с национална стипендия. Само няколко години след завръщането си в Камбоджа, през 1963 Сар е избран от 18 души на тайна среща за генерален секретар на Централния комитет на Комунистическата партия. Не толкова популярна до момента, тя набира все повече поддръжници заради нарастващото недоволство от управлението на крал Сианук и бомбардировките на САЩ над страната, въпреки нейният неутралитет във войната с Виетнам. Учители, студенти и обикновени хора отиват към провинцията, за да се включат в комунистическото движение. Благодарение на подкрепата от Китай и най-вече Северен Виетнам, нараства военната мощ и увереността на комунистите и когато армиите на Виетконг навлизат в страната в началото на 70-те години, заедно с комунистите нападат подкрепеното от САЩ и Южен Виетнам правителство. Започва гражданската война. През 1975 година, 4 години и 300 000 жертви по-късно, тя е спечелена от Пол Пот и червените кхмери. Име дадено им от бившия крал. Държавата е преименувана отново – Демократична Кампучия. Оказва се, че тя ще бъде всичко друго, но не и демократична. Кога идва идеята на Пол Пот за идеална социалистическа държава, не е съвсем ясно. Той със сигурност е повлиян от своя политически баща Мао Цзедун, но експериментът, който той прави, ще бъде запомнен от поколенията след него с отвращение. Парите и частната собственост са напълно забранени, като единственото, което човек има право да притежава, са черната му униформа и прибори за хранене. В желанието си да създаде перфектният социалистически строй от селени, лидерът на кмерите изселва всички големи градове в провинцията и хората са заставени да работят до пълно физическо и психическо изтощение, като всички, които имат смелостта да възроптаят срещу режима или неблагоразумието да са завършили училище или университет, са умъртвявани. Най-голям ужас за хората представлява разпит в С-21, тайната полиция на червените кмери. Тя се помещавала в сградата на училището Туол Свей Прей, построено в предградието на Пном Пен. След допира си с отровната идеология на червените кмери, сградата, олицетворяваща знанието, се превръща в ад на земята. Според документите, едва 12 от общо 20 000 затворници излизат живи от С-21, като само за 7 от тях е потвърдено, че действително са живи. Тук, в тези тесни килии, са измъчвани невинни хора, заподозрени в симпатия към капитализма, такива, които не успяват да работят достатъчно бързо или просто не са доволни от мизерната храна. По-издръжливите оцеляват при мъченията, но все пак са екзекутирани за престъпленията, които си признават да са извършили. В началото екзекуциите са извършвани в училището, но по-късно, когато вече нямало къде да се погребат труповете, изпълнението на присъдите се премества в китайско гробище в селцето Чанг Ек. Убийствата са извършвани по особено жесток начин. Посредством удар с метален прът по главата, след което гърлата на жертвите са били прирязвани. Това място става печално известно като полетата на смъртта. Тук лежат телата на хиляди хора, много от които жени, деца и бебета, обезглавени или без крайници. Пол Пот е едва седми в класацията за най-масови убийци на 20 век, предхождан от хора като председателя Мао, Хитлер и Сталин.
Но той е причина за смъртта на около 2 милиона човека, което е 25% от 8 милионното население на страната. Това прави режима на червените кмери най-смъртоносния в човешката история, но и той си отива, така както и идва, с намеса на Виетнам. Когато армиите на съседната държава навлизат в страната, комунистите се отеглят в джунглите, където дълго след това продължават партизански атаки, а Камбоджа е принудена да започне развитието си буквално от нулата, без наличието на икономика, образование, транспорт и интелигенция. В 2-милионната столица, насилствено изселена от комунистите, са останали едва около 20 000 човека, но при бягството на Пол Пот през 1979 година те са избити до един. Миризмата им се носи на около месеци наред. Миризма, която усеща първият журналист в света, който успява да отиде там веднага след тези събития. Невъзможно е да ви покажем всичко. Невъзможно е да го опишем. Въпреки ужасите, извършени от кмерите, режима запазва мястото си в ООН и влиянието си в Камбоджа чак до края на Студената война. Нито един лидер не идва да се поклони пред паметта на убитите на полетите на смъртта. Не само това, ами западните нации настояват комунистите да участват отново в управлението на страната. Геноцидът е отречен с цел да не се обиди Китай и в медиите започва кампания за изчистването на репутацията на червените кмери. Все едно да поканиш нацистите да участват в управлението на Германия след войната. Над Камбоджа е спуснато ембарго и е превърната в първата държава, на която е отказана помощ за развитие от ООН, жизненно важна след опустошението на комунистическия режим. И така, повече от десетилетия след края на режима, мирните хора на кралството продължават да измират от глад и болести, забравени от съдбата и боговете си. За щастие, срамната намеса на Запада не води до повторно завземане на властта от Пол Пот и единственото, което той управлява до края на живота си, са джунглите на североизточна Камбоджа. Там, криейки се, парализиран след мозъчен удар и предаден дори от собствените си хора, той умира през 1998, ненаказан за делата си. Хората, свидетели на събитията по време на неговото управление, наричат този период Самай Апот, което на кмерски означава срамната епоха на Пот. По улиците на Пном Пен успях да се срещна с някой от тях и с помощта на моята приятелка Лен, местна журналистка, се опитах да разбера как режима е променил техния живот. Сон Соп е на 38. Бил е едва дете, когато другарите идват. Следващите няколко години той прекарва в събиране на кравеш катар. Спомня си най-ясно наказанието за всяко дребно провинение, затваряне в стая с големи червени мравки, които в продължение на часове го хапели. Мигъм Ен обаче помни всичко. Казва, че днес е щастлива с магазина си. Преди, служител в администрацията на Пном Пен, тя бързо е преместена на една от многото ризови плантации и е задължена да работи от сутрин до вечер. След дългия ден ни очакват километри ходене до селото, боса, а там всички са събирали на реч за идеологията на лидера. Този усмихнат старец е Просяк. Не знам името му.
Откъснат от семейството си, е бил пратен да копае канали в друга провинция. След края на режима открива само част от децата си, а днес и тези, които има, не могат да му помогнат с пари. Квартирата му струва 50 цента на ден. Казва, че в добрите дни успява да събере и за храна, и за легло. Предадена от собствените си лидери, предадена от съседите си, предадена от изтока и от запада, тази държава и измъченият и народ продължава да съществува и днес върху руините на величествената кмерска империя. Напук на всички абсурди, които хората бяха преживяли, те все пак се опитват да загърбят мрачното минало и да се радват на свободния живот, макар и предателството да съпътства тъжната им история. Кралството сега е дом на 14 милиона човека, 1/3 от които са неграмотни и също толкова живеят под прага на бедността, но не този наш праг, с който сме свикнали в развития свят. Тук няма перспектива, няма безплатни училища, социално и здравно осигуряване. Няма и минимална работна заплата. Половината от населението оцелява с по-малко от $1 на ден. А бедността никога не идва сама. Робството не е останало само в учебниците по история. Измъчвани и изнасилвани ежедневно, преспали с стотици мъже преди да навършат 10, огромен брой момичета са жертва не на трафик, а на реалността в държавата си. Много от тях са отвличани, но в други случаи отчаяни родители продават 3-4 годишните си дъщери с надеждата да изхранят останалите си деца. Подобна е съдбата на 1000 деца. Месечно. Реших да се убедя сам в печалната известност на нощния град. С скрита камера и малко помощ успях да намеря квартала, в който се предлагат по-млади момичета. Но преди да успея да стигна до него, един от многото мотористи на скутер спря до мен и ми предложи стандартните забавления – секс, наркотици, клубове, транспорт. И точно щях да го отпратя, както и другите преди него, когато той ми отправи и друго предложение. 12 years old girl? 12, 11. 11, 12? Yeah. You know? Yeah. Is it the same price? No, only verify, launch only nham. Only yum for how much? Too expensive. Huh? Too expensive. Too expensive? How much? 300. Oh, 300 is very much? Yeah, only nham. Only nham. Yeah. 10, 11. Very good. 10, 11. Yeah, only No, nham. show me 14. Yeah. Hello. Yeah, hello. How old are you? She doesn't speak English? She no speak. No speak English? Yeah. How old is she? 15. She's 15. 15, yeah. You said I can see one more. Не беше доволен, че трябва да продължим търсенето, но обещанието за повече пари срещу по-младо момиче го убедиха. Mama Sam, name? Mama Sam is the woman with the girls. Yeah. Name Danny. He, Mr. He. She's the boss. She's the boss of the girls? Yeah. Okay. She will come here. Yeah, I come here, I wait here. I'm Mama Sam. Show me the pictures. Picture. They're very young. No problem. Very young girls. No problem. No young. It's no young. This one, no problem. No young? No young. She looks very young. Well, 13. Okay, but how much does she want? What? How much is the price? 200? Oh, I don't have that money. How much you pay? You pay how much? In me? Yeah. Right now, I have $65. Обясних на Мама Сан, че трябва да отида до хотела си за пари и на следващата вечер ще се върна. Няма да разберем къде държат децата от снимките и при какви условия. Не знам и дали днес, една година по-късно, те все още са за продан. Макар и туристи като мен да са машина за лесни пари,
Тези хора дължат бизнеса си основно на азиатска клиентела. Педофилите рядко са осъждани, било заради повсеместната корупция или просто нехайството на полицията, но жертвите им никога не са свободни отново. Белезите в душите им остават. Има хора, които се опитат да лекуват тези белези и това са работниците в приюта Сомелиман център, близо до столицата. Там отиват децата, които успяват да избягат от бордеите. И така, страната, в която можеш да си купиш всичко, от детска невинност до крокодилски бутуши и цигари марка Ален Делон, навлиза в новия век с ужасното бреме на печалното си минало и простичката надежда за бъдеще. Пари, закони, образование, здравеопазване – това са нещата, за които всички ние се оплакваме, че ни липсват. Това са нещата, от които Камбоджа има истинска нужда. Но на първо място има нужда от внимание и любов. И в забързания ден историята й да бъде чута от някой като теб. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ